Здравейте, приятели, аз съм Monster XD и днес сме с нашето клипче за класацията на топ 4 декове с парки и да започваме. На четвърто място е ето този дек Royal Giant, Sparky, Ice Wizard, Помпичка, Барбаряни, Lumberjack, Стрели и Зап. Как виждате снимката от стария апдейт, Помпичката е 5 елексир, но тя вече ще вие знаете дека е скъп 4.3 с новата схема на новия елексир на помпата, както е 6, дека ще е 4.4. Не ефтин дека, скъп е за добавеното време, за да може по-бързо. Помпичката е за началото да ви помага с елексира. В добавеното също може да ползвате, ще ви е по-бърз елексира. Комбота Ice Wizard, Sparky, Lumberjack. За защита Ice Wizard, Барбаряни, Lumberjack. За дека не е за въздух, само по въздух може да биете с Ice Wizard. Стрелите и Запа могат да помагат само за въздух. Тези три карти декът е главно за по земята. Ако ви атакуват, винаги трябва да ползвате с атаката си Ice Wizard, за да ако ви даде нещо по въздух, да може леко го спирате. Стрелите са срещу миньон хорд, срещу миньон хорд, миньони и скелетон армия, скелетчета, гоблини, гоблин спир гоблини, дарт гоблини, гоблин генг. Добре, и за бац. Добре, сега отиваме към номер 3. Не, съжалявам за снимката. Така беше, лошо е качеството, но нищо. Пак се вижда нещо. За трето място съм сложил този дек. 3.6 е. Пак не е един от най-добрите декове, но е по-добър от други заради Мега Миньона и Giant там, Night Guards, по-добри за защитата, отколко барбаряните. Според мен. Сега за атака, за атака Sparky, Giant и Lumberjack. След първо пускате Giant зад кулата, после Sparky зад Giant и Lumberjack. Пазете си стрелите за миньони, миньон хорд, скелети, не за... и за скелет на армия, за да може да ги биете. За защита Night, Мега Миньон и Guards. Определено за Guards е сложен и Night са сложени за защита, не за атака. Дека е добър. И сега да отиваме към номер 2. На второ място ето този дек Sparky, Lumberjack, Помпичка, Спир гоблини, Мирор, Валкирия, Хайден Тесла и Стрели. Пак видите, Помпичката е 5 елексир, тя 6 дека ще е 4-1. Скъпиче ги този дек, но нищо. Таки, Lumberjack, Валкирия, Royal Giant и Sparky. За Royal Giant го ползвате на местото на Giant, както ви казах зад кулата, вие си знаете. И Валкирията на местото на Lumberjack да бива скелет на армия. Това е за защита по въздух. Имате стрели и спир гоблини. Не е добър дека срещу защита, но пак става нещо да се направи декове. Дека е, как видите, до сега всички декове са по земя, не са, слаби са с въздуха, много лесно се спират с въздушни атаки, но лесно се ползва много, но пък е много трудно да го спрат по земя. И така, този дек е много добър за земята, затова на второ място по-добър дори според мен. Пак казвам, не съм сигурен, за вас може да е обратното, но не знам това за този дек, каквото мога да кажа, да отиваме към номер 1. Така ето ни е декът, на който на първо място гоблини за Спир гоблини, Далок, Мини Пека, Lumberjack, Барбаряни и Sparky. Този дек също не е за въздух, но пък е много по-добър за земята, ефтин е, сайкълът се картите много по-бързо. Дека не мога да кажа много работи за него, просто аз не мога да казвам комботата, вие си ги мислете комбота, всичко каквото можете за този дек, най-добър от всичките. Просто вижте комбота, измислете, ето аз ще ви кажа някои комбота. Sparky, Lumberjack, Мини ПК, Sparky, Мини ПК. Главно трябва да ползвате Sparky във всяка атака. Sparky, Барбаряни. И това е за въздуха, ползвате Спир гоблини и Зап. Нищо друго нямате. Благодаря, че бяхте с мен и бай-бай!